Здравейте всички от Vlog 7, аз съм Респект и това е един клип, в който ще ви кажа, че търсим, аз и Gunrise, търсим още един човек за отбора GamersBG. То не е отбора, да. За екипа, така да го кажа. Търсим един човек още. И трябва да се запишете. И там в срок от една седмица някъде, до няколко дена ще направим клип, който сме избрали. Търсим само един човек. Това е един свят, който аз съм си направил така. Survival. Така. И да, записвайте се. Трябва в коментарите да напишете запис, записвам се. И така ние да разберем, че сте се записали. И да, това беше от мен. Чао!